Портокалчета. Еми, това е, момчета. И аз не мога да ви помогна. И сега какво? Започваме всичко от начало. Не, просто ще остане тук, докато си спомни къде живее. Абсурд! Що? Аз къде ще спа? Какво искаш да я пусна да обикаля около клиниката, като някакъв спът? Тък може да забравя къде е клиниката и да излезе от орбита. Виж какво? Сега е 6:20. Включваш я към телевизора и абсолютно те остане мир. Айде и аз те оставя. Чао! Виж! Петъл! Затваряй ще изцинеш. Менингит ще хванеш. Виж колко интересно. Тук има картинки. Ноа, съжалявам, че се карате заради мен. Няма значение. Не е каквото си мислиш. Аз излизам. А сега ще му изневери с дъщерята. След мене заключи и после нещо хъпни. Ето, сега той ще я познае. Крайно време, 200 серии. Да. Мислих, че ще се справи. Ти беше прав. Саше, развали ми се телевизора, пък искам да видя сериала „Възход и падение“. Не ме бива за това. Ето, така. Май сега е моментът. Какво правиш тогава? Тебе те познавам. Живея на горния етаж. Тя изневери ли му? А вие да сте били през 58 година в Париж? Да, бях. Само, че не в 58, а 36-та и не в Париж. Така няма да стане нищо. Ако може поне квартала да си спомни. Улицата. И номера. Аз ще накарам да си спомня. Аз хубаво ще накарам да си спомня. Така хубаво ще накарам да си спомни, че всичко ще ни разкаже. Ти да не искаш да изтезаваме. Глупости. Ще изтезаваме възрастна жена. Защото ако беше млада, може, така ли? Стоп! Откакто измисля тока, се ползва електрошока. Тома, ти се шегуваш. Чакайте, сетих се. Може чрез фрагменти да я накараме, а съчетима да се сети за името на улицата. Да. Как точно ще го направите, доктор Радев? Сетих се. Вижте, аз предлагам... Слагаме една свещ в ръката и така вече знам вечния адрес. Аз имам друга идея. Да вземем един пищов и да я гръмнем и ти малко преди да... и... По-добра идея нямаш ли? Не за сега. Значи тази не се приема. Друго? Прекалихте вече. Следващия! Добре. Сега, името на улицата съществително ли или прилагателно? Или и двете? Не знам. Това аз не го разбрах. И аз не го разбирам. Аз не питам вас, питам нея. Явно въпросът е много объркан, щом не можем да го разберем и ние. Добре. На какво ти напомня името на улицата? Напомня ми за оная, лошата. От възход и падение. Какво е това възход и падение? Кой? Жилио Кюри, това какво беше? Жена, доктор Филипов. Стара жена. Добре. По какво прилича на теб името на улицата? Беше нещо непоправимо. Завинаги. Любов. Не. Смърт. Не. Не мога повече, не мога. Дружба за винаги. Глупости.
Тя да не е партиен функционер. Убийца ми, не мога да се сетя. Ще убие. Тома, спокойно. Убий Тома, ме. спокойно. Убий ме, убий ме. Първо ще опитаме с добро. Сети се. Ще я хипнотизираме. Чакай. Доктор Радева, къде е Елена? Елена? Няма нищо страшно. Така, даме сега. Така, отърди му сега един шамар. Интересно, ама заслужава си го. Това ми било, сестра. Ту, мръсница. Така, и сестра ми учеше в Букурещ. И аз учех в Букурещ. Спри да четеш. Престани да четеш и се опитай да си спомниш къде живееш. Вземи книгата. Вземи книгата. Разбирам. Искаш Елена да я хипнотизира и да я питаме за адреса. Бинго. Змията Елена ли се казва? Елена, само че не е змия, а е психиатърка. Макар че разликата е само в бялата престилка. Беслан, броих, Бога браня. Какво да правя? Ба! Казвайте каквото виждате. Добре, така бабовето вибир. Баболечка. Къде? Бабихе. Бибки. Ритки. Бебибки. Две. Прибибки. Три. Да. Хубава бе. Това е някакви тренировки по техника на говора ли си по? Нямаме логопед. Довиждане. Този човек бърза бе бони. Ме бие. Този човек бърза да го гоня. Ме бие. Тома, като не разбираш, не се обаждай. Дяна, айде, бегай. Айде. Бабка. Баба ти баба. Айде, айде. Той искаше да каже шапка. Той не е добре. Тома, човека има проблеми, що се подиграваш? Не се подигравам. Аз имам човек с проблеми, ето. Мама Злата. Приятно ми е Елена. Значи ти си змията. Пак ли за мен си говорил? Трябва да я хипнотизираш. Добре. И тя всичко ще си каже. Пет. 4. 3. 2. 1. Представи си, че вървиш по твоята улица. Вървиш, вървиш, вървиш. Стигаш до ъгъла, там има табела. Какво пише на табелата? Прочети внимателно. И бавно, кажи бавно. Опа, виждам. Там пише, Какво пише там? Чакай, там пише, отпусни се и го прочети. там пише. Ицо Елейно. Колко е часа? 5. 4. 3. 2. 1. Отпусни се и отговаряй на въпросите. Отпуснат се. Как се казваш? Последния епизод на Възход и падение. Сестра, може ли да пуснем телевизора? Добре. Последния край свършва.
Виждам табела, там пише. Не мога да чета, още не съм тръгнала на училище. Ти кога върна, бе? В предучилищна възраст, а? Миналия век. Успокой се, мамо Злато. Продължаваш да вървиш. Започнали. Започнали. Сега ще видите. Сигурно ще се срещнат и ще се познаят. Не се познават. Да внимаваме да не подмине къщата. Сега виждам. Не е каквото си мислиш. Обрай се! Са не мога да се спра. Излекувах се от бърто, са не мога да се спра. Всичко, което виждам, го казвам. Хубава жена, очила, бюро, както и де. Пациенти гледат сериал, възход и падение. Са не мога да се спра. Телевизор, ето. Бяла къща с кръстовидни прозорци. Гледай какво ще стане. Тя го залива с киселина. Ето къщата, голяма къща на хълма с кула и тераса и Ето, тя й казва Злато мое. Злато мое, там не мога да го прочита. мама ми казваше Злато, злато мое. Мама. Там не мога да го прочита. Тя е с розова рокличка и стопка в ръка. Добре, спокойно. Чакай малко, стой спокойно. Облечена съм в розова рокля, в ръцете си нося топка и... Както и да е, гледай сега какво ще стане. Гледай там, тя е временна. Вървя. Не мога да се спра, ти казах нещо, не мога да се спра. Само да излезете приказвам. Ще заиграт по кръла мама по Излезете всички, моля ви се. Вървя, отварям вратата и виждам сестра си. След 80 години те се срещат. Сестро! Моята завинаги загубена сестра, сестро. Сега ще се говорят за родителите. Помниш ли баща ни? Как ще го спомня? Тя не си знае адреса. Точно така, ти си прав. Ти си намерено дете. Мама ми каза, че те е намерила в двора на един манастир. И там под дрежките ти било скрито написано името ти. Казваш се... Как се казва? Мама, преди да умре ми каза, че ти си намерено дете в твоите дрехи. Намерили бележка, на която пишело, че се казваш... Господи! Ти открадна брат ни. Тя открадна брат ни. Да, всъщност той не беше истински. Да, но беше истински мъж, брат ми. За разлика от баща ни, който всъщност той не беше твой баща. Ти не беше отявлен травестик. Ти не си ми никаква сестра. Започва новия сериал завинаги! Ще минат години и тя няма да си спомни, че е нейна сестра. Болно да е коларната болест! Сега ще дойде любовника, който ще поиска прошка от двете сестри. Това си ти. Тя ме заля с сярна киселя скъпа. И затова аз съм разкъсан между двете. Господи, какви красиви цветя! Кой е това? Чичо, ти. Аз. Ти си тук. Тук съм. И съм жива. Си жив. Жива съм. Боже, ма ти не си добре. И те са близначки. Да, Двете. да, близначки сме. Моля, Какво? тишина. Защо? Очаквам връзка с космоса. Какво? Господи, да пази Господ. Аз си тръгвам. Нямам работа с луди хора, шапка. Моля ти се, що? Тръгвам си завинаги. Завинаги! Тръгвам